Има градове, които са просто място на картата. И има градове, които са памет. Велико Търново е столицата на една империя, която още диша в стените, в реката, в имената. Но малко хора знаят, че този град не е сам. Около него, като зелена крепост, стои гора. Хиляди декари дъб, бук, бор, белият дроб на старата столица. Гората обаче не е музей. Тя е жива. Тя боледува, устарява, изсъхва. И ако за нея не се полагат грижи, ако сухото и болното дърво остане в нея, тя се превръща от приятел във враг, в барут. Затова от стотици години хората тук правят едно и също нещо. Ваят гората. Изваждат болното, за да живее здравото. Това е санитарна сеч. И тук, на 15 минути от Царевец, има място, което поема точно тези дървета и им дава втори живот. Казвам се Петър Дишков, мениджър снабдяване с дървесина и рециклиране в Кроношпан България ЕООД. Работя повече от 20 години в предприятието. Кроношпан е нещо повече от завод. Това е дори и начин на живот, тъй като цялата философия, цялата енергия, която се влага в понятието устойчиво управление на горите, се прилага в производството на завода, при спазване на екологичните норми, при спазване на каскадното използване на дървесина и при всички приоритети на Европейския съюз с най-модерната техника, която се използва в момента в Европа. Всяко дърво има свой живот. Ражда се, расте, устарява. Когато умре, то може да стане искра на пожар. Или може да получи втори живот в нашите ръце. Изборът е наш. Здравейте, казвам се Лъчезар Николов, работя от почти 6 години в Кроношпан на позиция специалист на набдяване с дървесина. Всеки ден контактувам с нови хора, ходя по срещи с различни фирми, различни предприятия, които образуват дървени отпадъци. Моята работа е ежедневно да уплътнявам нашите камиони, фирмите да бъдат обслужвани на време и да разрастваме нашите количества на дървен отпадък, който да рециклираме. Гордо мога да заявя, че Кроношпан работи с над 2000 фирми и 50 общини в цялата страна. Кроношпан е единствената фирма в България, която може да рециклира дървени отпадъци. Под дървени отпадъци може да разбирате стари мебели, отпадъци от строителството, дъски, летви, стара дограма, палети и всякакви други дървени отпадъци, които се сещате. А отвъд стените на завода, там където свършва дървото и започва мебелта, тази индустрия храни цяла една държава. България има добре развита мебелна промишленост. Горското стопанство и горската промишленост дават заетост на около 67 000 човека и около 3% от брутния вътрешен продукт в страната. Липсата на един такъв завод означава, че голяма част от тези хора просто ще останат без поминък. Това, което за гората е било тежест, тук става начало. Първата стъпка по една дълга, чиста линия. Добър ден, казвам се Божил Райнов и съм еколог в Кроношпан България ЕООД. Работя от 1997 година в фирмата и съчетавам както позицията на еколог, така и на рисков мениджмънт и противопожарна безопасност. Ние гледаме да сме винаги прозрачни и отворени към хората и към обществеността. Има опасения от населението, че използваме лепила, които са опасни за здравето, което не е верно. Тези лепила са в затворени системи и няма допир с околната среда. Лепилата, които използва Кроношпан, са от най-висок хигиенен клас, одобрен в Европейския съюз. Произвеждат се в държави с едни от най-строгите норми за качество и безопасност в света. Имаме в двете производства 25 изпускащи устройства и 25 филтъра, от които 21 са филтри ръкавни, които събират прах, генериращ се от производството. Имаме 2 електрофилтъра към двете сушилни на ПДЧ и МДФ и 2 водни скрубера към аспирации на преса ПДЧ и МДФ.
Кроношпан като фирма е заинтересована за качеството на атмосферния въздух и здравето на гражданите на Велико Търново и затова ще инвестираме 20 милиона евро в надграждане на пречиствателните съоръжения за още по-добро пречистване на атмосферния въздух. Това, което чухте досега, са филтрите, които работят днес. Но какво идва утре? Това може да каже само човек, който познава индустрията. Не от един завод, а от много. Не от една страна, а от цяла Европа. Здравейте, аз съм професор доктор Виктор Савов от факултет Горска промишленост, катедра механични технологии на дървесината на Лесотехническия университет в София. Лесотехническия университет е единственото висше учебно заведение, което подготвя специалисти в областта на горското стопанство, дървообработването и мебелното производство. Тези специалисти работят както в горските стопанства, поддържат горите на България, така и в дървоотващите фирми и мебелната индустрия на нашата страна. Ако липсва индустрия, която да поеме тази санитарна сеч, съответно се създават предпоставки за възникване на вредители като корояди, увеличен риск от пожари и наводнения. В промишлеността за производство на дървесни плочи се използва и рециклирана дървесина, и рециклирани дървесни плочи, тенденция, която Кроношпан налага и у нас. Много съществено за тази вид промишленост е, че използва дребноразмерна с нисък клас на качество дървесина, която иначе не може да се употреби за нищо друго, освен за горене. В Европейския съюз тази индустрия е подложена на много силни регулации, които осигуряват както качеството на материалите, така и здравето на хората. Запознат съм с новите екологични инвестиции на Кроношпан и убедено мога да кажа, че Кроношпан за първи път в България внася изцяло ново поколение филтри, които към настоящия момент ги няма дори в заводите на другите компании в Централна и Западна Европа. Тези филтри допълнително пречистват както от емисии, които се отделят, които и към настоящия момент се пречистват достатъчно добре, така и за намаляване на миризми, които са съвсем нормални миризми от термичното обработване на дървесината. Но за да повярваме на филтрите, трябва да повярваме на процеса. Ето как изглежда той отвътре. Казвам се Петко Байрактаров. Завършил съм Лесотехнически университет град София през 2003 година. В сферата на производство на плочи от дървесни влакна работя около 24 години, а в Кроношпан работя последните 6 години. Да дойде Кроношпан в Велико Търново, тук е имало цех за дървообработване и линия за производство на ПДЧ с стара технология. Линията за МДФ или плочи от дървесни влакна започва първо с насичане на дървесната суровина, която се насича на барабанни машини на дървесен чипс. Той дървесен чипс постъпва по транспортни ленти, бруксови, към линията за развлакняване или тъй наречения рефайнер. Този дървесен чипс се сепарира на едра, средна и дребна. Едрата фракция се подава към котела за биомаса, дребната фракция се използва за производство на ПДЧ, а средната фракция е тази, която е необходима за производство на МДФ. Между чипса и плочата стои дълъг път. Първо чипсът се измива от пясък, пепел и метал. След това преминава през два кръга нагряване. Първият в бункер при 60 градуса с лека пара, вторият в камера при 180 градуса с тежка пара под високо налягане. И едва тогава, омекнало до край, дървото е готово да се разпадне на нишки. Развлакнените вече влакна посредством тръбопровод и налягането на тази пара постъпват в система за олепиляване, която е затворена система и по никакъв начин не влияе на околната среда. Това, което излиза от комина ни, е пара с наситена миризма, но тя мирише на дървесина, в която няма фини прахови частици, аерозоли и смоли. Ако слуховете за Кроношпан бяха верни, аз и моето семейство нямаше да живеем тук, защото животът ни е по-ценен от една фабрика. Една машина може да се купи. Едно знание – не. То се предава от ръка на ръка, от едно поколение на следващото. И ако някой не покани младите вътре, веригата се прекъсва. Казвам се Александра Фенева. Към момента съм стажант в Кроношпан. Аз съм студент в Лесотехническия университет и в момента изкарвам задължителния ми стаж тук. Преди да започна стажа си, чувах доста смесени мнения за фирмата като цяло, но за краткия си престой всъщност разбрах, че тя може да даде много неща и да ме обогати в този бранш. Кроношпан дава чудесна възможност на всички завършващи или вече завършили студенти да започнат кариерното си развитие от тук.
Всяка гора оцелява само заради едно – заради семената, които падат в нейната земя. Кроношпан го знае. И затова грижата за следващото поколение не започва тук, в завода. Тя започва много по-рано. В едно училище наблизо. Казвам се Янаки Лазаров и съм директор на средно училище Владимир Комаров, град Велико Търново. Когато започнахме автоматизация на непрекъснатите производства, наистина тогава ни беше много трудно и благодарение на Кроношпан успяхме да намерим учител, който е техен инженер. Тази специалност наистина има голям недостиг на специалисти в Търново. Така ни беше много трудно, защото изискването за да откриеш специалност беше да имаш материална база, да имаш учители, които да водят предметите, и при едно такова стартиране на тези дейности е изключително трудно да се намерят специалисти, а да не говорим и за материална база, която наистина е много скъпа. В началото кабинета наистина беше една празна стая с маси, с столови само, нямаше компютри, но благодарение на методическата подкрепа на инженерите на Кроношпан, както и с финансовата помощ, успяхме да оборудваме кабинета и така 8 клас 2018 година започнаха, дори има и ученици, които работят в Кроношпан. Мисля, че Кроношпан има бъдеще във Велико Търново. Е пример за образованието, как трябва да се осъществява тази връзка между средно образование и бизнес. И ние сме много щастливи, че сме първите, може би, партньори. Наистина призовавам всички и се радвам, ако има още такива партньори, които да помагат на училищата по този начин. Един завод не съществува сам за себе си. Той живее в един град, под небе, което всички споделят. А когато живееш в един град достатъчно дълго, започваш да го чувстваш като семейство. И семейството не го питаш кога има нужда от теб, а си винаги там за него. Казвам се Любомир Филипов и съм председател на управителния съвет на Сдружение футболен клуб Етър. Футболен клуб Етър е най-големия спортен клуб в Великотърновска област и може би един от най-големите спортни клубове в Северна България. Общо над 400 състезатели носят фанелката на клуба ни. Изключително много съм благодарен на Кроношпан. Те са най-големият, може би, индустриалец в региона. Миналата година имахме труден момент, който момент те бяха единствената фирма, която ни подаде ръка, за която съм изключително много благодарен. Имат огромно значение за града, защото осигуряват работа на много семейства. За нас той е стратегически партньор. Ние в момента работиме с тях в подобряване на самите ни параметри и Кроношпан ще бъдат едни от основните ни партньори. Напълно разбирам притесненията на хората от завод в близост до населеното място. Тези страхове са разбираеми предвид заводите, които са били около населените места в миналото, които са работили без пречиствателни инсталации, с тежка промишленост, с сериозно замърсяване. Но дебело трябва да подчертаем, че мебелната промишленост сега не е това, което беше преди 20-30 години. Вече се работи по съвсем различни технологии, с различни пречиствателни съоръжения и в Велико Търново Кроношпан прилага най-добрата налична технология за този тип производства, така че хората могат да бъдат спокойни. Разликата е в технологията, в контрола и в това, кой следи данните. Една фабрика не е само това, което произвежда. Тя е и това, което носят в себе си хората, които работят в нея. Не как работи заводът, а какво е той за тях самите. За мен Кроношпан е начало. За мен Кроношпан е устойчивост. За мен Кроношпан е наука. За мен Кроношпан е сигурност. За мен Кроношпан е вдъхновение. За мен Кроношпан е семейство. За мен Кроношпан е бъдеще. В миналото индустрията имаше своя цена. Поколения наред хората я плащаха с въздуха, с здравето си, със спокойствието на собствените си деца. Заводите тогава бяха символ на тежест, не на гордост. Това време е отминало.
Днес модерният завод е нещо съвсем различно. Той е заплата, която идва на време. Дете, което учи спокойно. Въздух, в който това дете диша без страх. Семейства, които си позволяват да останат у дома в Търново, а не на стотици километри от тук. Училища и спортни клубове, които намират ръка за помощ, когато никой друг не я подава. Млад човек, който завършва университета и за пръв път си казва: защо да си тръгвам? Тук имам бъдеще. Кроношпан е такъв завод. Не просто един от най-модерните в България, а един от стълбовете, на които стъпва самото Велико Търново и земите около него. А какво за вас е Кроношпан?